на българската книга, която да я обичаш и четеш. Създадоха я Кирил и Методий, светилник бени тя през векове, към свободата някога ни води, сега към нови истини зове. А слънцето възлезе сред простора, градът ликува, люля си цъфтит, ти тичаш на училището в двора, другарите ти дето се топят. Напред потегли стях под знамената, издигай я, приятел и бъди, с книгата днес твоя е земята, дори небето с чудните звезди.